Каква е разликата между едностайни и двустайни апартаменти и какво реално купувате? Гледайте внимателно. Преди 1997 година в България едностаен апартамент / гарсониера са се водили апартаменти с реално две помещения. Едното е било кухня, а другото е било хол и спалня в едно. След 1997 година правят промяна в закона и тези апартаменти започват да се водят двустайни. Така че продължават да имат същите две помещения, но по документ те се водят двустайни. И оттам идва голямото недоразумение и това, че хората нон-стоп коментират. Примерно аз показвам двустаен апартамент, който има спалня в едната стая, а в другата е хол, кухня и трапезария в едно. И те започват да говорят, това е едностаен. Не, хора, това не е едностаен, това е двустаен, защото имаш две реални стаи. Просто преди 1997 година кухнята не се е брояла като стая и не е влизала в броя стаи. След 1997 година обаче се променя закона и тя започва да става част от броя стаи, въпреки че вече никой почти не си прави отделно кухня, тя винаги е част от хола, затова вече е и част от броя стаи. Така че, ако искате да получите адекватна информация свързана с имотите, последвайте ме или прочетете книгата ми "Имотни стратегии" от мен, Тео Боев, и разберете за моя път в инвестирането в недвижими имоти. Поздрави!